Здравейте, драги зрители! Отново сме с нашето предаване "Оцеляване". Този път проблема на тематиката, с която ние вече доста време се занимаваме, е оцеляването на младите хора. Защо избрахме тази тема и кое е това, което ни вълнува в нея? Защо смятаме, че тази планта в нашето развитие крие много проблеми, много подводни камъни, много неясноти и в край на краищата не може да се нарисува бъдещето на един човек в следващите дори няколко години. Когато говорим за младите хора, ние имаме преди всичко предвид бъдещето. Бъдещето на своите близки, бъдещето на своите деца или внуци, бъдещето на нацията. В край на краищата, дали младите хора в България днес имат самочувствието, че са бъдеще на нацията? Дали те откриват в себе си онзи потенциал, онези възможности за развитие, които утре ще им дадат възможност наистина да влязат в управлението, да влязат в европейските структури, да се намесят в българската, в международната и световната политика и да покажат своят талант и своите възможности. В край на краищата, ако погледнем доста от младите хора, независимо, че имат по една или две дипломи за висше образование, днес са в сферата на услугите, както сочи и статистиката. Защото повечето от тях работят в магазини, в кафенета, в ресторанти, свързани са основно с обслужването на населението или в онази администрация, която на общинско или държавно равнище отново се занимава с обслужване на гражданите или нашите институции. Каква е перспективата пред младите хора днес? При нас е Георги Марков. Той е един млад човек от София, който търси също своя път за развитие и търси възможности в бъдещето, за да може спокойно да изгради едно семейство, да изгради дом, да осигури бъдещето на своите деца, т.е. да намери своя път в живота. Къде учите вие и какви са вашите планове в края на краищата? Примерно, в висшето образование, кое ви вълнува най-много, към коя специалност, да речем, или кое висше учебно заведение бихте се насочили? Добър ден на вашите зрители. В момента съм 10-ти клас. Още 2 години ми остават до завършване. Специално за реализацията ми след училище, за сега имам 3 алтернативни насочености, лично мои. Първите 2 са, така да се каже, в интелектуалната сфера. Това е да следвам или право, или журналистика. Третата, най-предпочитаната от мен, това е да кандидатствам за военното училище в Велико Търново. Добре, това са вашите планове житейски. А какви са така нагласите на вашите ученици? Има ли някакви различия между вас като успех, като поведение, като отношение към действителността? Вие все пак имате наблюдения и на къде повечето случаите се насочват младите хора, когато говорим за техните перспективи? И като цяло и сред моите съученици, и сред моите връстници за сега се наблюдава в по-голямата част една апатия, една незаинтересованост от бъдещето, от заобикалящия ги свят, от проблемите. Но всъщност, ако оставим настрани тази апатия, ако всеки един млад човек се засегне, тъй като аз редовно засягам мои връстници с някой актуален проблем, се оказва, че във всеки един млад човек има едно недоволство. Едно недоволство от живота, едно недоволство от положението на страната. Наблюдава се това недоволство, но може би няма още някакво... Добре, кое е основното, което формира това недоволство? От какво главно са недоволни младите хора? Когато говорим за управлението ли, дали са недоволни от това, че в къщи не достигат парите, родителите са понякога много често безработни? Кое е основното, което формира ядрото на недоволство в младия човек според вас? Ядрото недоволство... Самото ежедневие, проблемите, с които се сблъскват всеки ден хората, билото, вие казахте, безработица в семейството, социален недостиг, липса на
сигурност как при вашите така близки, вашите приятели, при вашите ученици се усеща, примерно това, за което говорите вие, несигурност и социален недостиг? Тоест, липса на финансови средства. Как се отразява това във външността на младия човек, на неговото самочувствие? Ами, неговото самочувствие, специално сред моите съученици, аз нямам така конкретно наблюдение, но мои връстници, доста сред тях има, познавам много на моята възраст, чието родители са безработни, чието родители нямат възможност да отделят средства така. Нямат възможност да дадат за средства, за облекло или? За облекло за основните нужди. Стигало се и до такива случаи. Това се отразява чисто психологически на самия човек, на неговото самочувствие. На неговото самочувствие, самочувствието главно. Така, и каква е солидарността тогава между младите хора? В това отношение помагате ли си? Как стоят тези взаимоотношения между вас? Ами именно, когато стана дума за солидарността, именно липсата на солидарност, именно липсата на подкрепа и разделението на младите хора правят така, че ние да нямаме някаква подкрепа чисто между нас. За сега го няма това чувство на солидарност, това чувство на подкрепа. Тоест, между вас няма дори да речем консолидация. Бихме ли могли да кажем, значи, вие между вас няма така приятелски, няма другарски взаимоотношения, така ли да го разбирам? Не, приятелски, другарски отношения има, но някаква така приятелска солидарност несъмнено има. Но тази солидарност, тя може да израсне на едно по-високо ниво. Аз говоря за една друга солидарност. За солидарност, която може да ви обедини като група, еднакво мислещи? Като една група, като една сила, която сила може да влияе, може да... Значи, ние в случая говориме за една солидарност, която може да ви обедини на идейна основа. На идейна основа, да. Да, добре, тогава какви са идеите, които биха могли да обединят младите хора днес? Идеите, които могат да обединят младите хора днес са на първо място единствената идея, според мен, която може да обедини младите хора, и аз изцяло се надявам, че тая идея ще проработи. Това е идеята, която стои на първо място днес, това е идеята за спасението, за оцеляването на България. Това е идеята, която може да сплоти така един по-голям кръг от така социално и национално мислеща младеж. Нали разбирате, че когато говорим за идеята за оцеляването и за спасяването на нашата страна, значи ние трябва да изхождаме и да имаме достатъчно добра историческа култура, да тръгнем от нейното минало и тогава да вървим към това, което се случва днес и да погледнем в бъдещето. Къде смятате, че се формират такива идеи и кое е основното, което мотивира младите хора да се обединяват около това нещо, за което говориме, спасението на България? Ами, именно тук и тъй като вие казахте за една историческа култура, ако вие и вашето поколение, поколението на нашите родители, на нашите баби и дядовци са имали за свои идоли хора като Левски, като Ботев, като Никола Вапцаров, като Георги Димитров, то сред днешното поколение идолите далеч не са тези, които вие сте имали. То е нормално. Значи, с смяната на поколенията се сменят и ценностите до голяма степен. Във времето се отдалечават от тези хора, от които ние сме се възхищавали, на които, да речем, сме подражавали. Това е нормално. Добре, тогава, кои са днес идолите на младите хора? Идолите на младите хора днес са главно певци, музиканти, в което няма нищо лошо, но... Разбира се. На първо място ние трябва да погледнем на нашето, на националното, на това, с което наистина ние трябва да се гордееме. Да се обърнем към историята си. Да се обърнем към историята си, към историческата гордост, към това, което ние сме имали и именно това да ни обедини. Добре, искам да ви задам един въпрос, който днешните управляващи вече повече от 20 години го избягват, неглижират, до голяма степен даже се опитват да усмият онези хора,
които дадоха живота си в антифашистката борба. Искам да ви попитам, имате ли представа от това, вашите връстници, какво знаят за антифашистката борба в България, какво е тяхното отношение към това време и, да речем, виждат ли нещо, което